Здравейте, приятели! В днешното предаване ще говорим за храната, но през различните исторически периоди. Ще започнем с спецификите на римската кухня. Ще спрем вниманието ви върху средновековната, след това ще стане дума и за традиционната от Възраждането и накрая ще стигнем до социалистическата. Тази кулинарна разходка и с историческите периоди ще бъде наистина много интересна, затова ви съветвам днес в рамките на предстоящия един час да не сменяте канала. Сега стартираме фолклорно изпълнение, веднага след него ще ви пренесем в Древен Рим. За днес ви обещах кулинарно пътешествие през различни исторически периоди. За да осъществим това пътуване, ще ви срещнем с участници в различни фестивали и други културни събития. Започваме с първият римски фестивал в римски град Никополис Атиструм, където групи за антични възстановки от страната и от чужбина представиха ежедневието на римляните в периода 2-3 век.
Посетителите имаха възможност да се запознаят с занаятите, търговията, гладиаторските битки, готварството и медицината в старият римски град. Представени бяха и римска сватба и римски театър, но за нас в окорна трапеза приоритет е кухнята. Затова от интервютата, които ще излучим сега, са именно на тази тема. Чуйте! Здравейте, госпожо Атанасова! Един истински празник днес започва тук по ваша инициатива. Разкажете ни малко повече за него. Днес стартира пилотен проект под наслов Нике – Играта и победата. Проектът ни е финансиран от Община Велико Търново по програма Култура и изкуства 2016. Идеята е възстановка на един обикновен пазарен ден в Никополисът Иструм, като периода е в порядъка на 2-3 век след Христа. Днес гостуват възстановчици от цялата страна и чужбина, по-конкретно от Румъния, град Констанца. Ще бъдем свидетели днес на римска кухня, на тракийска кухня. Ще видим монетосечене, ще видим много занаятчии, гладиатори и римски войни. Вие работите заедно с историческия музей? Разбира се, основен партньор в проекта е Регионален исторически музей Велико Търново, които ни съветват и консултират по специфичните за фестивала въпроси. Голям интерес ли отчитате към това издание първо? Аз съм изключително оптимистично настроена по отношение на гостите, които днес ще пристигнат, и очаквам изключително голям интерес. Cultural Association Tomis from Romania, Constanza. We are reenactors from 2012. Ние сме културна асоциация Томис от Румъния, Констанца. Правим възстановки от 2012, но нашата асоциация е създадена по-късно, през 2015. Ние се срещнахме с българските си колеги в Томис и беше любов от пръв поглед. Не сме професионални историци, но това е страст. Страстта е повече от науката. Тук представяме традиционна римска кухня. Приготвяме леща с свинско месо, имаме римски хляб, също направен по древна рецепта. Римски семена от плодовете, с които са се хранили преди 2000 години. Нашата румънската традиционна кухня присъства и част от римската. И ви каня да опитате. Останете тук с нас и ще бъде страхотно. Cuisine, Romanian cuisine is a mix of Dacian and Roman cuisine, and I invite you to taste it. Stay here with us and it will be awesome. Използвате ли някои от тези рецепти в ежедневието си? Yes, we do. We do also the lentils. Да, разбира се. Лещата, която е там, хлябът също. Имаме и крема сирене, наречено моретум. Правим го вкъщи и е много вкусно. Какво готвите днес? Има ли нещо по-специално? В крема сирене моретум има чесън и много билки. We have fruits and also we have for drinking the Roman. Имаме плодове и също имаме напитки, римско вино, наречено мулсум, което представлява червено вино с мед, пипер и нещо друго. Тайна съставка. Ще ви кажа тайната съставка. Сол. Ние слагаме сол във всичко. Никога няма да се изморим да правим тези презентации. Можем да ги правим всеки ден, ако имаме възможност. Моля, останете тук. Благодаря ви много. Разкажете ни малко повече за това какви продукти са предлагали на пазара римляните. Римляните са се хранили с разнообразна храна, месо и зеленчуци. Разбира се, днес не сме представили местните продукти и рибата поради климатичните условия, все пак е лято. Тук ще видите пшеница, леща,
лимец, виждате боб, праскови, сливи, сушени форми, грозде задължително, виждаме ябълки, зеле, може би тук ще се видят вино задължително, което в Древен Рим са обичали и били производители на вино. Разбира се, яйца и още много други неща, които в момента не са на изложението, защото не можем да обхванем всички възможни хранителни продукти. Сега следва от римско време да се пренесем в средновековието. Но за да направим това, ще имаме нужда от помощ и точно такава ще ни окаже Стефан Стефанов, представител на Национално движение Традиция Клон Велико Търново. С него се срещнахме по време на 16-то международно туристическо изложение и културен туризъм, ежегодно провеждано в Велико Търново. Всяка година Старопрестолния град дава среща на държавни и неправителствени организации, общини, музеи, представители на научните среди и бизнеса да представят своята дейност и практики и събития. Как се казвате? Нека да се представите. Казвам се Стефан Стефанов, представител съм на Великотърновския клон на Национално дружество Традиция. И днес с моите колеги представяме средновековния фестивал, който ще проведем в Търново в края на месец юни, на 29 до 30 юни. И понеже темата на фестивала е средновековна кухня, днес представяме част от ястията, които нашата публика ще може да опита на Царевец през лятото. В аванс да ни кажете какви са тези храни? В случая предлагаме два вида разядки. Това са в съвременната кухня пред ястията. Едното е базирано на няколко вида сирена, на маслини, на щукани бадеми и ядки и различни подправки. А другото е на основата на това по-просто, моркови сварени в вино, подправени с мед и с черпипер. И съответно и те наречените корабийки на радостта. Това са корабии с джинджифел, индийско орехче, канела и мед и са по рецепт от 12 век. Всички рецепти на ястията са взети от оригинални източници византийски или европейски. Също така предлагаме и ароматизирано вино, подправено с канела, билки, мед и различни други подправки.
Виждам, че имате и посуда тук. Представяме, да, опитали сме се да представим и част от посудата в една тогавашна кухня. За съжаление, нали, липсва големия треножник с огъня, но в залата няма как да запалим огън. Когато дойдете на лято на Царевец, там ще може да видите освен това и една походна печка, която е ползвана от римско време до късно средновековие и една печка, с която също ще може да се демонстрират и печенето на хляб в такава печка. Как са пекли хляба тогава? Ами има няколко метода за изпичане на хляба. Най-простият това е на горещена каменна плоча. Може да бъде използван сач с капак, поддик. Нали? Тогава се получава нещо като малка фурна и с класическа пеш, която се нагрева предварително, опалва, нали, с дърва. И след това се използва топлината на стените за изпичане на хляба. Съответно, има и други начини, които са по-подходящи за пътуващите народи. Изкопава се, примерно, трап в земята, опава се това трап, нали, достатъчно силно и по стените на ямата се пекат тънки питки, но това по-вече за познато за източния свят, за арабите, за другите, които и до ден днешен го пекат по същия начин. Ние сме се спрели на пеща и печене на хляб в насач с капак с подник. Любопитно е не само как се приготвя храната, а и как се е съхранявали. Ами, общо взето, храната за масовата част от населението, за простолюдието, е на основата на зърнените храни и на грудковите растения, като цвекло, ряпа, нали, моркове, като зърнените храни се съхраняват в големи глинени съдове, делви. Грудковите растения се съхраняват закопани в трапове в земята, където се поддържа постоянна температура и не им се позволява да се изсушат и да, или пък да покълнат. А кое е войнишкото ястие? Ами, как да кажа, от древен Рим, нали, насам най-лесното за пренасене са зърнените култури и голяма част от войнишките ястия са базирани на зърнени култури, на хут, на леща, на различни сушени плодове. Месото е в определени случаи само, за да водиш войска и да носиш месо с тебе, това означава, че трябва да водиш още едно стадо след всяка стотня, която върви. Трябва да вървят и поне 3-4 овце или други животни за клане, които да се използват. Месо се е яло при съответната победа, когато се получи някаква плячка. Нека да покажете как се мели брашно. Това е малка ръчна мелница, хромел. Състои се от два камъка, долен и горен. Вътре камъните са специално набраздени или наточени, както се казва на технически език. При триенето на горния камък в долния, зърното се смила. Понеже камъните са леки, трябва да се използва няколко пъти мелницата, докато се получи по-ситно да стане. Да, сравнително чисто и ситно брашно. Кой е вършил в миналото тази работа? Ами, тази мелница е за смилане на малки количества, за 2-3 кг на ден. А иначе за големите количества се ползвали големи мелници, които се задвижат или от животинска тяга, или от водна, или от вятър. По нашите земи водата е била в изобилие и затова са използвали водни мелници. Тук в Търновско най-големите мелници, за които
има някакви данни, са били с 7 камъка. То означава, че 7 камъка мелят брашното за, на хората. Тоест, мощността на тази мелница и това, житото, което може да смели, е огромно за времето си. Тук представяме различни зърнени култури, които са използвани в, за храна. Това е нахут, ръж, два сорта пшеница и просо. Да, които са използвани за храна за, за хората. След смелените получава се брашното и се, се готви с него. Като пшеницата се ползва за по-богатите, за по-заможните, дори се дели ръж и просо. И в следващите няколко минути ще останем на средновековна тема, защото следва отказ от интервюто ни с Иван Лазаров, доцент по стара и средновековна история. Той ще ни разкаже какви домакински съдове са използвали средновековните хора и какви са били обичаите им по време на хранене. Искам се да ни разкажете сега малко повече за отношението на средновековния човек към храната. В какви съдове е готвено, какви са традициите, как са се настанявали на около масата? Да, отново ще подчертая тази непрекъсната промяна, която има, но понеже естеството на днешната ни беседа е такова, че аз не мога да и не трябва да задълбавам в подробности, научни подробности, ще обобщавам. Първо, естествено е, мнозина смятат погрешно, че винаги се е готвило в метални съдове. Това не е така, защото металът, желязото особено, е било много скъпо през средновековието. Не можеш и от мед да се направиш съдове, защото медта се използва за приготвянето на монетите. В края на кръщата това е платежно средство, да, и е скъпо. Основно са се правили керамични съдове с най-разнообразни форми, които са били много добри. И тази прекрасна кухненска посуда е била използвана най-рационално. Ще ви кажа, например, че за пържене също се използва на открит огън на огнище керамични дълбоки съдове, които днес наричаме тигани. И те си има особена техника на загряване. Постепенно трябва да се засилва огъня, но в тях пърженето е много добро. Апропо, отварям една скоба. Някои погрешно си смятат, че пърженето се появява по-късно. Археологията доказва, че всички готварски техники, които днес се практикуват като задушаване, печене, варене и пържене, са били познати в средновековието. Освен това, открите от наши археолози в източна България, край град Бяла, Варненско, един съд за готвене на пара. Значи, той също е уникален. Второ, трето, имаме съдове за поддържане на топла храна. И те са много интересни, че също са дебелостенно, но отдолу са направени така, че да може да се постави под дъното жарава и този съд се поднася на масата, за да могат хората винаги да имат топла храна. И това се среща не само в двореца на царя или в замъците, дворците, крепости на болярите, но и в градските центрове и има масова тази керамика, кухненската керамика. Освен това, хората също са използвали най-разнообразен набор от чаши. По най-различни форми са били правени те, от най-евтините, които са без глазура и без никаква украса, до най-скъпите, които са буквално казано произведения на изкуството. Дори нашият колега, археолог и изкуствовед Константин Тотев, откри една чаша, вероятно в кръчма е била тя, която е била счупена и на дъното й пише
аз пих ракина на празника с тази чаша. А тя е с графитъл. Керамика, това е най-добрият вид керамика и той се смята за луксозен вид керамика. Дървените чаши, дървените нощви, също за приготвяне на тестото, дървените бутала за маслото, съществуват в традиционната ни култура и археологията показва, че от едно хиляда години те, и много повече, понеже са заимствани от езическата епоха и от времето на Римската империя, тези домакински пособия не са се променили. Много консервативни са, защото са удобни и ефтини. Относно ритуалите при поднасяне на храната, има ли разлика, то естествено, че има при аристокрацията и по-обикновените хора и каква е тя? Значи, има наистина различни ритуали, като сред обикновените хора ще направя разграничение между мирените, т.е. светските лица и монасите. При монасите задължително всяко хранене започва с молитва и благодарност към Бога. Готвачът тогава се нарича магер, от гръцки буквално магер. Е заето, да, или сокачи, също се нарича на старобългарски, и той е човекът, който разлива по чин храната и едва след като всички са получили своя дял, тогава се започва храненето, след като са отправили и молитва към Бога. В светските, при светските лица, молитвата също е задължителна. Винаги най-възрастният член раздава храната, като това е знак за патернализма, т.е. за това, че бащата на семейството е главният, отговорният, старейшината и всички останали му дължат почитание и не могат да започват да се хранят преди него. Значи, погрешно се смята, че тогава, когато се поднася храната, се слагала една голяма купа и всичките с дървените лъжици си гребят от тази обща купа, така както е описал Иван Вазов тази приятна сцена. Но голяма част от съдовете са правени от дърво, а то не се съхранява и поради тази причина не са достигнали до наши дни много такива чинии, както днес ги наричаме, но в аристокрацията вече там нещата са по-различни. Съответно, ежедневното хранене е по-различно и то не е съпроводено с определени ритуали. Спазват се едни и същи ритуали, каквито има при монасите, каквито има и при обикновените хора в града и селото. Но при тържества, когато се организират празненства, тогава се вижда същинската роля на храната и оценката за храната, която дават хората чрез ритуалите. Например, знаем, че в езическа България владетелят, ханът, е седял на подиум, на ниска масичка и пред него е разположена храната. Всички останали негови хранени хора и са трапезници, както и гости, ако има делегации, са сядали по старшинство на дълга маса, която е по-ниско поставена и всеки минава покрай владетеля. Той отчупва от храната, от месото, от хляба, подава го и след това по негов знак се започва пак хранене, като той отново е първи. При владетелите, естествено, голяма роля играе епикерният. В християнския период епикерни е гръцка дума, титла, която се дава на организатора на царското хранене, на царските пиршества. Буквално означава чашник. Но чашник е много влиятелен болярин, който знае интимните
особености на своя владетел, неговите предпочитания. Така че от епикерния зависи качеството, количеството на храната и най-важното да се следи да не се, да не бъде отровен владетеля, защото в средновековието това не са редки случаи. Да. Много често. До тук в фолклорна трапеза говорихме за римската кухня и за средновековната. Сега следва да отделим време и за така наречената традиционна селска и градска кухня на старите българи. За нея ще ни разкаже историкът Галя Чохаджиева, която беше лектор в един много интересен проект на Народно читалище Надежда 1869 Велико Търново, озаглавен Вкусът на времето. Нека да чуем това интервю. Госпожо Чохаджиева, бихте ли представили проекта, лекция по който ще изнесете сега? Аз трудно мога да представя абсолютно целият проект, защото аз не съм от организаторите, а от участниците му. Тоест аз мисля, че се падам втора в реда лекции. Нормално беше да се почне средновековната българска култура на професора Лазаров. Аз ще се опитам да представя в рамките на проекта това, което наричаме традиционна българска кухня. Разбира се, държа да кажа и в самата лекция ще бъде обосновано, че ние някакси не се замисляме много върху това, че народна и национална кухня не са точно едно и също, защото нацията е късно формирование, така да го кажа. Но от позицията на един етнограф, народно ще считаме това, което е изконно селското, най-дълго продължилото, най-обобщено представящо българина във вкусовете си, защото ние много добре всички знаем, просто етнографите професионално се занимават с това, че така наречения кулинарен код е твърде етнически определящ, защото по света хората едат едни и същи неща, но приготвени по различен начин и предпочитанията им към това ги определят като французи, българи, тайландци, китайци и различни други. Значи в рамките на проекта моята задачка е да погледнем върху българската народна и българска национална кухня, което значи, че ще се опитаме да стигнем до времето, в което ярко се разделят селската и градската кухня. Разделят, без да се развеждат, нали? Все пак са едно и също. Живееме на това място, произвеждаме едни и същи продукти. Разбира се, обаче, вече има предпочитания към технологиите, предпочитания към съдовете, в които се изработва, времетраенето на изработването и естествено наименуванията. И така, да речем, както сега последно време на еклера викат профитероли. Еклер също не е българска дума. Едни такива кръгове на влияния има, които при нас сягат най-много лексиката и не е толкова дълбочина самата кухня. И всъщност аз ще говоря за неща, които абсолютно всички знаем. И моята задача ще е да сложа едни жалони, около които да прогледнем, да си виждаме нашите неща, без да твърдим, че нашето е единствено и неповторимо, и без да твърдим, че няма наше. Защото има наше и то не е единствено и неповторимо, но е само това такова. Постоянно има развитие на градската, на селската кухня при покриване. Какъв е вкусът на храната днес, 21 век? Ами както света ни е глобален и вкуса на храната е глобална, но абсолютно всички, сякаш с гените си, носим нещата, които са наши и ги обичаме. Разбира се, всички харесваме и кисело мляко от Гърция, но ни допада най-много нашия вкус. Всички обичаме сиране, нашето твърдо, може би най-ни лежи. Вкусовете, разбира се, се променят, няма как да не се променят. Аз някак си искам да го кажа точно като етнограф, че празничната кухня, още преди повече от 150 години, е тази празничната, е тази, която
ни отваря към света и най-лесно през нея влизат чужите влияния, защото тя е въпрос на индивидуализъм. Всяка домакиня иска за празника да се изтъкне. Но това, което наричаме обредна храна, обредна, тя не е просто празнична, тя има смислови връзки с целия обред. Ако се замислим, вареното жито, курбан чорбата, онези, които са с най-обикновена, лека и да я наречем природна технология, те са тези, които ни свързват с началата. Всъщност на всички народи, така и на нас, обредните храни са началата на храната. И ако можем така да определим, ежедневната се определя от мястото, където живееш и нещо, което най-бързо стига до тебе, празничната то отваря към целия свят, а обредната държи корена ти жив. Относно импровизациите при готвене на село и в града? Ами, доста е... И различно е еднакво, защото на село, да дори и до сега, готвенето е някакси домашно занимание, то не е професия. На село няма професия готвач, всички си готвят. Там импровизацията, според както се е нагласил човека, някакси в рамките на негото предпочитание. Щипка, сол, наоково, нали? Докато градския готвач, дори домакинята в къщи, обикновено мери с лъжички, с чашки, всъщност тя се води от списания, които съществуват така от началото на века и много са се постарали домакините да така да се научат да мерят. И няма как, вкусват се различни начини на неправене. Докато за една селска ехния, примерно, да стоиш малко повече вода или малко повече брашна, не е толкова важно. Обаче, ако направиш не по мярка едно суфле, то просто ще спихне. Така че разликите в импровизацията са еднакви. Всички имаме нужда от импровизация в това, спрямо това, с което разполагаме. Защото наистина, особено пък сега, ние не можем да се върнем дори към 20-30 години времето на градските ни баби, защото те са били домакини. Те са били цяло посветени на това. Сегашният човек постоянно бърза на някъде. И няма как да не импровизира, нито пък е чак толкова нужно да бъдеш, да си наясно за всички технологии, защото ние все повече имаме специализирано подготвени технологии, готвачи, ресторантьори и така нататък. Света си върви към това, отдавна е минало времето на енциклопедистите. На село импровизациите са такива мили и природни, докато в града се по-скоро видях, чух, казаха ми, особено пък откакто има толкова средства за масова информация, имам предвид дори и списанията, дори времената, които още не е имало телевизия. Вестниците имали цели рубрики, цели списания има за жената. Разбира се, нашите баби на село едва ли са чели списания. Начинът на предаване също е много различен, защото на село бабите учат внучките си на огнището, докато градските баби пишат едни тефтери, в които се рисува точно подгъването на сладкището. Това е, етнографите достатъчно добре го знаят, защото това са източниците, от които ние събираме информация. Пътеписите още от 13-16 век, старите списания, старите бабини тефтери, старите разкази на баба, които в никой тефтер не са написани. До каква степен забързания живот в града и по-бавния насел влияят върху вкуса на приготвяне на храната? Доста влияят, защото не си даваме сметка, но ако се замислим, ние сега повечето неща застанат бързо ги пържим. Пърженето идва и запържването идва доста късно, може да кажем така, същинското възраждане, само в градовете. На село всичко се готви бавно. Готви се в кален съдинка, гювеч да го наречем, все едно гърне, също подница. И всичко се слага едновременно, докато градски живот още преди изисква през това време да свършваш някаква друга работа, но не можеш да го оставиш така да какре на огън. Значи в село всичко е по-бавно. За сметка на това е по-природно, защото почти до 40-те години на село пърженето е много малко познато. Прави се една спържа или пържени яйца, самото месо и всякакви други неща най-често се задушават.
или варят, всичко се слага наведнъж и то в керамичните съдове, което значи, че ако говорим от гледна точка на днешния човек, който внимава в здравословността на технологиите, най-старата ни селска бабина кухня е най-здравословната. А виждате бъдещето на селската и на градската кухня? Те все повече се обединяват, просто защото такъв е живота. Вече на село нищо не е така, както е било. Селото произвежда и се купува почти по същия начин като града. Все повече ще се уеднаквяват, но ще си останат изконните разлики, защото ние сега си отиваме на село, за да не бързаме толкова. Т.е. да си починем малко. Разбира се, все по-глобални ще ставаме. Разбира се, все по-още се впечатляваме от разни нови думи, които трудно ще произнасяме като рецепта. Но това също е важно, защото еднаквите продукти не правят едно и също ястие. И дали ще е по-тощо е направено в българския код, в френския код, в немския код, винаги ще има такива, които не различават и винаги ще има подписи за този вид творчество, защото ние всички, вече няма някой, който не знае, че прословутата нишопска салата си е авторска, изобщо не е народна. От времената, в които Балкантурист се почват да мислят за менеджмент в сегашния смисъл на думата, но дори това е част от националната ни кухня, защото то представя едни неща като български, като по-панагюрски, като по-софийски, като по-шопски, като всичко, което представя по някакъв начин нас. Първи 5 юни 2023 година. Хисаря. Вълшебният български град с вълшебните извори. 11-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Еврофолк Академи, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов канят за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство на Балканите. Заповядайте! Не пропускайте своя шанс за сценична и телевизионна изява. Представете се достойно и спечелете високи отличия! И през 2023 година световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Преминаваме към финалната част на днешната ни среща. Минутите до края на предаването запазихме, за да ви представим и вкусът на едно по-близко до нас време – времето на социализма. След Рим, Средновековието и Възраждането, сега нека да научим повече и за храненето през социализма. За целта ще ви припомним кадри и интервюта от едно изключително интересно събитие – което екипът ни засне през 2016 година в Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий по инициатива на Клуба на студентите и докторантите, старопрестолни етнолози и Центъра за етнология и култура, културна антропология към Великотърновския университет бяха проведени кулинарна изложба и семинар на тема «Вкусът на социализма». Събитието премина при изключително засилен интерес от страна на гости, студенти, преподаватели и журналисти от различни електронни и печатни медии. За начало, вижте интервюто ни с професор Маргарита Карамихова, научен ръководител на младите етнолози, работили по организирането на вкусът на социализма. Поводът дойде от една прекрасна книга «Соцгурме», която е написана с много вещина и с много сериозно така, вглеждане във всички аспекти на храната и храненето при социализма. И студентите наистина много от присърца взеха нещата. Добрата новина е, че студентския клуб към университета подкрепи финансово, затова и тази маса, която се вижда, е с пари, които осигури студентския клуб, за да може да подпомогне по-доброто вкусване на социализма.
Какво точно представяте на тези маси? На тези маси студентите разпитаха своите баби, своите майки и се постараха да направят най-представителните храни или най-любимите храни, както и по време на представянето вътре в залата ще видите, които са били характерни за онова време или възможни за онова време. Радостната новина, че и най-новите ни студенти, само на месец и половина студенти от първи курс по етнология, се включиха с нещо, което много приятно ми изненада, с русенското варено. Търсейки неговото място в социалистическия бит, причините да стане толкова масов продукт, начините по който техните майки и баби са го готвили, защото това се оказва, че може да бъде елементи от храната, която вкъщи се приготвя, но бързичък елемент. Така че всички се запалиха, всички действат. Много приятно е това, че не само студентите по етнология и студентите по културен туризъм и миналата година и тази година много интензивно участват, така че разширяваме своето пространство. Бихте ли могли да изброите най-характерните храни? Ми, разбира се, най-масовата храна, кебабчетата като представителна храна, присъства тук, макар че много по-късно. Нещо, което беше любимо на всички по време на рождените дни, онези филии, намазани с руска салата и с лютеница. Руло Стефани като представителна храна. Разбира се, сладкишите, бисквитената торта с малеби, малебито като такова. Виждате зад мен и ашуре, и кексове, и торти. Всичко това, разбира се, прасковите, тези много представителни десерти. Всичко това, което майките и бабите разказаха, че е било важно и вкусно, студентите се постараха да представят тук. А кой наготви? Ами студентите, всеки от тях. Всеки си избра по нещо, което ще прави и съответно го направи, включая има и един гювеч, истински гювеч, сготвен специално за днешния ден, по рецепта от баба. Многобройната аудитория имаше възможност да види как по времето на социализма са се правили детските рождени дни и какви са били любимите лакомства на мълчуганите – бомбони, шоколади, торти, незабравимите сандвичи с пастет и руска салата. Мили спомени у по-големите събудиха кадрите с книгите и домашните тефтери с рецепти, снимките с магазините от веригата Наркоп, така наречените народни ресторанти и онези класически опашки за цитруси, както и труднодостъпните корекоми. И още – колективен празник около маса с домашно приготвена храна, многолюдни сватби, абитуриенски балове, студентски купони, любимите консерви в буркани, домакинската посуда, първите супермаркети, градските хали, любимото руло Стефани и вечната торта гараж, скара, рум сервис, бира и лимонада. Умиление предизвикаха и снимките с рекламните лица от миналото. По-скоро искахме да покажем вкуса на социализма, в смисъл да го покажем на младите, които малко или много не помнят точно тези ястия или по-скоро когато са били част наистина от живота, а не от посещението при баба. А какво ви накара да го направите? Няма носталгия или... Не, по-скоро до голяма степен искахме да покажем на младите хора, че онези времена не са толкова страшни и не са толкова родливи, колкото така има една тенденция да се показват напоследък. Какво е вашето любимо ястие? Имате ли си такова от социализма? Твърде много, но може би, не знам, млякото с рис, попарата с мляко. Може би това е наистина символ и на моето детство. Включвате се в това второ издание, което се организира и сте приготвили? Да, включих се и приготвих гювеч, който всъщност през този период е доста характерен. Има го във всяка къща. Големия гювеч с малките гювечета, готвили се само по празниците. И всъщност това е тази керамика, която е масово разпространена в цяла България, троянската, и мисля, че е така емблематично за периода на социализма. Кой ви научи да го приготвя? Майка. Майка, баба, от тях се вземат рецептите
И то всъщност не е толкова сложно, като характерно е също, че самите съставки са масово домашно приготвени. А какво казват вашите родители, като опитват вашия гювеч? Прилича ли с техния от времето на социализма? Сега в момента няма как да го опитат, понеже не са тук, нали? Но по това, което и казах на моята майка, как съм го приготвила, да, прилича определено. Кои други ястия от времето на социализма така ви харесват? Опитвала сте и ги приготвяте с желание, ги поднасяте вкъщи? Ами аз много не приготвям, но като цяло мога да кажа примерно за десертите, млякото с оризисно шестето, които са се правили още тогава. И аз ги помня, нали, макар че съм родена след това. Общо взето, това е. То не е, избора не е бил много голям. То се знае, но има неща, които са си били вкусни и се остават и се приготвят до днес. Вие сте приготвила едно... Добре, споделете ни рецептата. Ами рецептата, всъщност за нея по-интересното е, че специално за нея майка ми изкара социалистическия си миксер. Тоест беше изключително автентична. Тя е правена през 80-те, късния социализъм. И всъщност е известна като върхът на сладкарското изкуство, торта гараж. А всъщност през 90-те години и малко по-късно след това аз се свързвам с моето детство, когато съм празнувала рождени дни, да речем. Затова реших да направя торта гараж. Днес има ли същия вкус тази торта, както във вашето действо? Вярвам, че е такъв, защото намерихме специално продуктите, с които е правена тогава, така че вярвам, че е същия вкус, какъвто е бил и тогава. Кой е друг любим ваш десерт или ястие от онзи период? Ами аз съм родена, но не съм живяла толкова в този период, но от сладкарството или по принцип? Тортата гараж със сигурност. Това е едното, което ми се е запечатало. Другите храни мисля, че човек може да ги приготви и днес. А вие току-що получихте една специална награда за това, че сте се включила активно в приготвянето на днешното събитие. Малко повече да ни споделите за това. Ами аз се включих с организацията и направих бисквитена торта. Много добре се получи. Как я приготвихте? С какъв крем? С бананов крем, любимия ми, с мляко, бисквити и много захар. Това ли е вкусът на вашето дете? Да. Това е любимата ми торта и реших да представя днес. Какво си спомняте друго от онова? Като вкус? Като вкус е праскотките. Любимите ми бяха. Дали това, което хапнахте току-що, ви върна и ви напомни вкуса на социализма? Всичко, което видях досега, има носталгична стойност. За мен, включително това, което хапнахме. Значи са го догодили. Да. А вашата любима рецепта от онова време? Това е сладкиша с кайсиите. Риване с кайсии и с компота, който се заливаше това. Приготвяте ли го често вкъщи? Почти не, но моята мама често го прави, когато си ходим. Вкъщи какво си приготвяте от онова време? Много неща. От руска салата до бисквитена торта. Снежанка. Да, снежанка. А за руската салата вие ли си правите майонезата? Не, по-често я купувам. А какви са вашите впечатления от храната? Виждам, че кебабченце сте си на бол. Еми те са си така марка от социализма, така да се каже, кебабчетата. Но наистина колежката тук е много права, че храната в момента е така добре забравена старо, защото рецептите са си същите, само че с други малко по-различни продукти, може би, защото по-съвремени, където може би има малко ГМО. Вкусно ли е? Да. Вече сме се свикнали с тази храна, вкусна е. И готвачите, това е значение от готвача как ще изготви. Така че в случая тук младите колеги, които се постараха да направят нещата, са се справили според мен много добре. Много вкусно са го сготвили. Организирате едно прекрасно събитие, пропито от носталгията. Какво ви накара? Защо го направихте? Лесно ли го организирахте? Ако трябва да бъда откровена, самото събитие беше вдъхновено от книгата на Албена Шкодрова «Соц гурме». Тя самата подкрепи събитието, но тъй като в момента е в чужбина, не можа лично да присъства. И най-вече събитието е свързано с студентския празник и с изобилието в момента на продукти, храни и рецепти. И това е една тънка линия, която студентите сами могат да изберат дали да присъства на тяхната трапеза на този празник.
Лесно ли ги убедихте да се включат в тази инициатива? Как посрещнаха идея? Те я посрещнаха много добре, защото пазят някои рецепти на своите майки, на своите баби. И приготвянето на една бисквитена торта, примерно, е лесно. Също така риване с праскова не изисква много усилия. И вече от към основните ястия беше малко по-трудно, но също имаме гювеч, роло стефани, което все пак е победа за един студент да го приготви. Жената като домакиня е била и пазителка на семейното огнище, приготвила е вкусни рецепти. Сега в забързаното ежедневие все по-рядко остава време. Нещо в този смисъл да ни кажете, как се съвместява динамиката на ежедневието с тези вкусни неща, за които трябва наистина доста време да се приготви. Да, от една страна е по-трудно, но пък от друга страна много от нещата се споделят в социалните мрежи, Facebook, въобще в Google да се въведе един продукт, след това излизат стотици рецепти и смятам, че в това отношение българската домакиня е улеснена до известна степен, защото преди това потока на информация е бил много по-ограничен. В момента е много по-лесно достъпен. И да ви питам, коя е вашата любима храна, десерт, основно ястие от времето на социализма? Бисквитената торта, защото тя е любима и на децата, и моите деца я харесват в момента, така че си остава номер едно в моята класация. Благодаря ви! Краят и на днешното предаване е неизбежен. След толкова много срещи и интервюта днес, сега е време да ви кажа довиждане. Но и да ви поканя да бъдете наши зрители следващия път. Гледайте ни отново след седмица време, приятели!